Черен пипер. Истински вкусни рецепти. С шеф Тодор Димитров. Асистенти Красимир Желев и Манол Кехайов. Пънчета от пилешко филе с пълнеж от гъби и топено сирене. За приготвянето на плънката нарязваме на тънки филийки половин печурка, половин глава лук и листа пресен спанак. Запържваме ги в тиган и овкусяваме с сол и черен пипер. Разстиламе пилешкото филе на тънък пласт и нанасяме върху него плънката. Накъсваме топеното сирене и завиваме филето стегнато на роло. Овалваме го в брашно и пържим до получаване на златист цвят. Изваждаме филето и го поставяме върху попивателна хартия, за да поеме излишната мазнина. За гарнитурата нарязваме бели кралски печурки и кладница на едри парчета. Сотираме в тиган, като прибавяме ситно нарязан копър и чесън. Овкусяваме със сол, черен пипер и стрък прясна мащърка. Режем пилешкото роло на пънчета. Презентираме в чиния и гарнираме с сотираните гъби. В предаването участваха шеф Тодор Димитров, асистенти Красимир Желев и Манол Кехайов. Текста чете Никола Парашкевов. Режисьор Красимир Марчев.